Я ми кажи, кое е общото между падналата батерия на телефона ти, студената вечеря и ледената ти стая през зимата? Няма ток. А защо няма ток? Защото няма хора, които да се грижат за производството, преноса и разпределението на електричеството. Няма хора, които да носят светлина и топлина, буквално. Звучи страшно, но не трябва да се плашиш. На помощ идват супергероите енергетици. Този сектор е изключително интересен и перспективен, така че остани с мен, за да разбереш повече за професията енергетик. Дай първо да си припомним какво знаем за електрическата енергия. Така, тя може да се генерира от различни източници, могат да бъдат възобновяеми или не. И да се използва навсякъде. В днешно време електричеството ни дава не само топлина, светлина и интернет. Дава ни и още безопасност, здраве, свързаност, безброй продукти, услуги и възможности. За да стига електричеството до всички нас обаче, има нужда от енергетици, които да се грижат за преноса му от производителите до потребителите и то във всеки ден и час. Добре де, ама какво точно правят тези енергетици? Нали се разбрахме, носят топлина и светлина? Буквално. В общи линии отговарят за непрекъснатото снабдяване с енергия, като контролират и управляват енергийната система. Отстраняват неизправности и грешки, следят за ефективното използване на ресурси, реагират светкавично на всяка промяна в системата, за да бъде тя стабилна и сигурна. Извършват редовни проверки и поддръжка на електрическите съоръжения, чрез които електричеството стига до всички нас. Независимо от конкретната професия, енергетиците са хора, които разбират принципите на електротехниката и механиката, умеят да работят с инструменти за поддържане и ремонт на електрическите съоръжения и инсталации и да разчитат схеми на енергийните системи. Така че ако физиката в училище ти харесва, имай си едно на ум, че май си бъдещ енергетик. Други важни умения тук са доброто планиране и оптимизация на ресурсите, така че да се постига добра енергийна ефективност и сигурност. А това често е свързано с добрата комуникация и работа в екип, както и с отговорното отношение към задачите. Сега, ако трябва да ти начертая няколко основни кариерни стъпки към професията енергетик, ето ти варианти. Първо, в средното образование може да наблегнеш на математика и физика или даже да учиш в професионална гимназия, където се придобиват знания за професиите енергетик, електротехник, електромонтьор и други свързани с енергетиката професии. Нататък във висшето образование можеш да потърсиш специалности като електроенергетика, електротехника, автоматизация, електроенергетика и електрообзавеждане и други. И съответно след гимназия или университет да трупаш опит вече на конкретна позиция, за да видиш работата отблизо и да си избереш направление. След време можеш да се ориентираш и към по-управленски роли, да водиш екипи, да планираш проекти и да взимаш стратегически решения. Виж как звучи да взимаш стратегически решения. Или пък да се посветиш на изследователски дейности за разработка на нови технологии и методи. Добър вариант е да се насочиш и към консултантска дейност, като съдействаш на различни организации и фирми с съвети как да направят новата си сграда или предприятие по-енергийно ефективно, да речем. Всички тези пътища често дават възможности и за международна кариера и обмен на опит с експерти от различни държави, което си е допълнителен плюс. Така, добре звучи енергетик да си, нали? Хайде сега, благодарение на електричеството и бога на интернета, прегледай някой друг урок по физика и, кой знае, може пък да откриеш в себе си един бъдещ енергетик.